Какво става, момчета? Днес ще ви говоря за моя YouTube канал. Тъй като днеска стартирах за ютубърството, реших да ви покажа нещо с програмата, която снимам на работен плът. Ето я, Bandicam, по този начин ми изглежда. Днеска просто исках малко да ви кажа за моя YouTube канал, който стартира току-що. Ето, виждате, тук ми е направено за качването. Ето, тук за днеска съм ви приготвил как, например, да сложите скин на CS. Чакайте малко. Трябва да си отворите Mozilla Firefox или Google Chrome или Internet Explorer, ако ги имате. И да, вижте какво става. Значи, пишете, например, CS. Да, то оттам е CSBG. По-скоро го пишете на Google ви. Аз, нали, тук ми е по-различно и го пиша така. Info. CSBG Info пишете. Нали, натискате на скинове, когато ви излезе. Както виждате, тук си избирате, нали, там какво да сложите и еди какво си, на кое оръжие. И, нали, например, аз искам да се сложа на аугато. И ето, има много работи тук, който е. И, например, аз искам да сложа това, цъкам го, смъквам надолу и търсите ето това. Натискате го, натискате добре и то ви се сваля. Чакаме го да ми го отворя. Значи, виждате, това нещо трябва да си го издърпате на работния плод. Също, ако видите, нали, с още такива, всичките подобни на този вид ги издърпвате на работния плод. Значи, смъкваме го долу и си го изваждаме на работния плод, примерно, айде тука. Нали, CS-а ви, аз по принцип искам този. Натискам свойства, ако компютъра ви е на български. После, ето това. И, нали, например, ето ми го. На вас може да ви е по-различно. И като го отворите... не, чакайте, обърках. Не е това, а е това. И трябва да отворите папка Models от всички тези тук. Сам да я видя къде е. Ето я. Издърпвате надолу, някъде тук. И вкарвате това нещо, дете е тук, трябва да го вкарате ето тук и да натиснете първото. И сега, като си влезете в CS-а, вече би трябвало да ви работи и от тук, където сте си го сложили, може да го изтриете и скина вече ви работи. И да, както ви казах, YouTube канала ми стартира. Не знам, както вие прецените, може да стана известен. Пишите в коментарите и чао!